Така, с прилично закъснение успях да стигна до конфигурирането на MPLS VPN с Hub-and-Spoke топология. Поред заданието целта е хъбовете да не могат да комуникират помежду си, а само с хъба. Сега предполагам, че става въпрос за споуковете. Така че, ето какво се тъпнах. Днес за целта разполагаме с два клиента. Customer 1 и Customer 2. Всеки от тях има по две мрежи и трафика между тях минава през нашия хъб. Идеята е трафика на Customer 1A да може да стига до трафика за Customer 1B до неговата мрежа. Съответно, Customer 2A да може да достига до Customer 2B. И разбира се, да не се смесват помежду си, да не могат да си комуникират. Даже колкото и рядко да се среща, заложил съм еднакви мрежи и при Customer 1A и 2A и при Customer 1B и 2B. Така, голяма борба, голямо чудо, но за момента преконфигурирахме някои от нещата, за да спести малко време. Така че имаме работещ OSPF и MPLS тук и съответно AGRP конфигурирах в тази част на Customer рутерите. И сега, за да може да реализираме замисъла, това, което ни остава са MPBGP, протокол, който трябва като сесии да установим между PE1 и PE2. Съответно да направим VRF-ите, които ще носят трафика между Customer A и Customer B и съответно между 2A и 2B. За целта това ще бъдат VRF1 за Customer 1 и VRF2 за Customer 2. Така, loopback адаптери има на всички рутери тук. PE1 е с 168.1.1, PE2 е 168.2.1 и R1 е с 3.1. Самите етикети или лейбъли, които ще носят за MPLS, съответно от PE1 започват с 1, PE2 започват с 2, R1 започват с 3. И така. Първо да проверим, че всичко работи, че сега стартирахме машината. Така. Видиме. Добре. Така. Хайде да кажем binding. Добре. Ето за PE1 локалния таг започват с 100 локалните тагове. Сега да проверим на PE2. Всичко го има. Добре. OSPF работи. Няма да видим какво да кажем тук. Neighbor не, всъщност интересно е да видим Discovery. То така transmit и получава, приема и предава. Добре. Няма да видим тук. Тук са на протоколите AGRP. Тук и работи, окей. Така. MPBGP сега. Да конфигурираме, ще използваме връзки виртуални между loopback адапторите на всички устройства. И съответно адрес фамилито ще бъде VPN версия 4. Да видим как ставаше това. Така. Добре. Кажем едно. Кажем IP версия 4 Minecraft. Така. Кой ще ни бъде нашия neighbor?
P1 беше 1.1, 5.2 нашия neighbor, в който искаме да установим връзка е 2.1, значи neighbor 168, 2.1. Добре, а каква ще е AS Remote? Същата. Remote AS5. Добре, сега да кажем адресното семейство ще бъде VPN версия 4. Така, сега да си активираме neighbor-а. Оп, яде, не може два пъти. Activate. Добре. И да кажем, че ще му пращаме community значение. Бот. Добре. End. До тук. Така. Сега да направим същото и на P2. Router BGP 5. Окей. Така. Това не знам дали доколко е необходимо, но го гледах в едно филмче, че е хубаво, като ще ползваме само виртуални връзки, IPv4 Unicast да бъде спрям, няма нужда да прави. Да, окей. Така, сега е време за neighbor-а. В нашия случай това е P1, който е на 168.1.1. Добре. Remote AS все още е 5. Другото нещо, което можем да кажем всъщност и което пропуснахме, може би е, че трябва да апдейтваме от loopback адаптера, което няма да го напишем тук. Update source. Thank you. Back 0. No. Добре. Така, тук имах идеята да прекопираме Unity. Ето така. Добре. Сега адрес family-то VPN версия 4. Добре. Сега отново искаме да активираме нашия neighbor. Добре. И да кажем, че ще community bot. Така, сега да се върнем на Router BGP тук. Така, и да кажем, че нашия neighbor hello ladies няма да може да два пъти не. Ще апдейтва от back 0. Така. Ето това нещо, доколкото виждам, да. Вече се видяха и направиха сесия. Така. Да видим дали ще можем да получим нещо и да го верифицираме. Ще покажем Show BGP, VPN версия 4, Unicast. Така, какво друго? Искаме да сумаризираме, я да видим. Чудесно. Ето neighbor-а. Добре. До тук нещата работят. Сега, какво друго е важно да направим? Сега трябва да поставим VRF-ите вече на съответните интерфейси. VRF 1
ще бъдат на интерфейси F00 на P1 и P2, за да могат да гарантират движението в двете посоки. А съответно VRF2 ще бъде на F01 и тук на F01 на P2. Така, тук ще падне яко писане. Може би трябваше да си го напиша преди това, но нищо. Така, намираме се на P1, искаме да направим VRF1. Така. PVRF1. Така. Но преди това, може би беше добра идея да направим нещо другото. Show Run Interface F00. Защото се опарихме вече. Така. Добре, казахме, че VRF1 сега Route Distinguisher, по каквото ще бъде разграничавано 5.1. Следващото, което ни трябва, са Route Targetите. Хубаво е да кажем тук, Route Targetите сме намислили, и всъщност аз съм намислил да бъдат 101 за този и 102 за този. Съответно ще бъдат exchange-вани. 101 ще отиде тук като imported, 102 ще дойде тук като imported. Така че да могат да се виждат двете. Т.е. сега трябва да кажем какво експортваме. И ние експортваме 5 101. А какво ще импортнем? Обратно от другата страна ще импортнем 5 102 се пада. Да. Добре. Така. Сега да отидем на интерфейса и да си активираме VRF-а. IP, VR. Ще forwardваме едно. Няма да видим. Сега ще изтрия IP адреса. Затова, тъй като се опарихме вече няколко пъти, ще си го въведаме просто наново с копирането тук. И ще кажем No Shutdown. Така, първи интерфейс падна. Отиваме на P2, за да правим VRF и там. Така, казваме Show Run на интерфейс 0 F-чето. Така. Distinguisher тук е 5.2. Окей. Таргетите. Експортваме 502. Така, до тук добре с VRF1. Нека да започнем да работим по VRF2. Така, VRF2 ще бъде на интерфейс F01 на PE2 в момента. Добре. Така. IP, VRF2. Така с Route Distinguisher. Route Distinguisher тук ще бъде 522 сме казали. Добре. Route Target от тази страна ще бъде 5202.
Опс, забравихме да кажем, че тази ще я експортваме и ще импортваме 201. Така, на интерфейс F1 сега ще кажем IPVRF Forwarding 2. Така, адрес този, но shutdown. Така, на P1 да конфигурираме сега VRF2. Така, по същия начин. Distinguisher 521 и export 5201 и сега import 202. Така. Добре. Я да видим сега какво се е получило. Ако покажем BGP така, VPN версия 4. Добре. Кръсно искаме да видим BVRF 1. Дали ще видим нещо? Не, все още нищо. Добре. Така. Я да видим 8, нали? Положението. Добре. Така. VRF-ите ги конфигурирахме. Сега какво ни остава? Трябва някакъв протокол, който да редистрибутира ето тези всичките рутове, които са тук. За целта ще ползваме набързо AGRP, че го бях позабрал вече. Да вземем да го конфигурираме и него набързо. Така. Я да видим. AGRP. Слагаме му Autonomous System 5, защото така или иначе ще го вкараме в адрес на Family IPv4, за да може да работи правилно. Я да видим. Да. Добре. Забравили сме едно те. Добре. Окей. Така. Сега отиваме адреса на семейство IPv4, защото така или иначе рутовете, които ще пренася са по IPv4, но ще кажем към кой VRF. Ще го закачиме и в този случай да започнем с VRF 1. Окей. Но ауто само. Така. Няма сумаризиране. За коя мрежа? За всички мрежи. Няма да се занимаваме сега. Сега, за да го активираме и да може да работи с нейбърите в къстъмърските рутери, които са с Autonomous System 50, ще кажем каква е всъщност Autonomous System, в която ще работи и я да видим. Thank you! Много трудно се пише Autonomous. Факт. Така, даже ето вече сме готови. Направихме връзка с единия нейбър. Добре. Сега обаче е хубаво да кажем, че ще редистрибутираме нашите пътища от AGP към BGP. Значи, редистрибют към BGP. Метрика. Има ли смисъл? Anyway. Я да видим.
Добре. Но NTU-то... Добре. Така. Да помислиме сега. Стигнахме до тук. Как ще редистрибутираме? Autonomous System Redistribute BGP. Нещо не сме казали. Много важно. Добре. Redistribute BGP, но не сме казали кой е Autonomous System за BGP. Метриката. Айде няма значение. 1500. Окей. Сега да отидем на BGP и да кажем, че трябва да редистрибутира в AGRP, нали така? Добре. Опс. BGP 5. Кое обаче ще бъде адресното семейство? IP версия 4 ще бъде за VRF 1. Тук ще падне доста писане и ще бъде, само ще кажем. Така. И тук вече е хубаво да кажем точната Autonomous System. Това беше за VRF 1. Сега трябва да направим горе-долу същото упражнение, но за VRF 2. Добре. Така. BG. Така. Така. Окей. Така. Я сега все пак да видим шоу. Все още няма никой. Чудесно. Я да опитаме ние да проверим сега как всичко ни работи като свързаност между P1 и Customer 1A. Целта ще пингнем VRF1 с адрес 168, тук мрежата е 11, интерфейса горе е 2. Окей. Сега да опитаме с Customer 2A, който е VRF2 и мрежата тук беше 21. Добре. Ще казваме 21. Добре. Я да видим show P2 интерфейс VRF2. Може би не го активирахме на интерфейса. Я да отидем да видим. Това не. Така. Show интерфейс F01. Добре.
Ok. IPv2. No. Okay. Interface F1 IPv4 forwarding 2. Ето така. Ok. IP адрес. Again. Този. Shutdown. Thank you. Така. И сега да видим дали ще можем да пигнем с VRF2 121 2. Проверка. Окей. Така. Сега да направим същото и с PE2. Проверка на свързаност преди това. Ping RF1 и 8.2. Тоест пингваме Customer 1B, който е в мрежа 12 с адрес 2. Да видим. Success. Сега искаме да пингнем Customer 2B в F1 интерфейс, който е в мрежа 22. Добре, и в VRF2. Значи променяме на 2. 22. Success. Добре. Преминаваме към конфигурирането на AGRP. Така. 5. Адрес family IPv4. VRF1. За VRF1. Окей. Казваме, че no auto summary. Hello, ladies. Така. BGP 5. IPv4 за VRF. Не. Така. Версия 4, но тук ще кажем за VRF2 направо, за да не се връщаме пак. P50. Окей. Сега. Адрес family-то е версия 4, но тук вече е VRF2. Така. Hello, ladies. Добре. Ще редистрибутираме
BGP5 с метрика. Оп. 1. Така. Добре. Това, което видяхме до тук е, че установи връзка с всичките си нейбъри. GRP-то тук с 12.2 и с 22.2. Така. Добре. Сега. Я да видим. Ако кажем, че искаме да видим конфигурацията, но само с BGP. Да видя сега какво се случва. Така, VPN 4 активен, send телефон. Добре, значи вече би трябвало да можем да видим и я да видим BGP PN версия 4 Unicast VRF 1. Появиха се вече. Тоест, тя да видим, виждаме на рутер PI2 адреса на мрежата на Customer 1A. Виждаме и Route Distinguisher, който е 5.2 в случая за този рут. Така, през 12.2. Окей. Изглежда най-добре. Най-важното е това нещо. Сега да му дадем малко време да минем от другата страна да погледнем. И все пак да видим и show. Може ли да стане така? IP route по VRF 2. Стана. Тоест, тя да видим през BGP какво сме получили. Събнетна. Ето го 1.0. Тоест този интерфейс, който се достига през 1.1. Тоест P1. 2.0. Директно конектната тук. Окей, за да е сигурно, ще направим един трейс, за да видим откъде до къде се движи и какви лейбъли ще ползва. Така или иначе, мисля, че конвърджна вече достатъчно. Така че трейс на този интерфейс тук отгоре, който е 10.01.1. Значи имаме 10.01.1 и да видим сега до кой ще отиде до Customer 2A или до Customer 1A. Май е рано да го пробваме това нещо. Я да погледнем VRF1 какво пише. Така. Окей. А тук да погледнем за VRF 5.22 лейбъл. Така, лейбъл е 5.22, добре. Изглежда правилно. Ще можем ли все пак да пингнем някой от ето тази мрежа? Едно, ако не, ще трябва да отидем на P1 да видим какво се случва там. Добре. Така. VPN версия 4.
RF1. Какво виждаме тук? Distinguisher 5.1. Правилно. А за 2. Така. Така, ето го 5.21. Окей. Все пак да видим на Customer 1A какво имаме вече. Докъде бихме могли да стигнем от него. Customer 1A знае ли за тази мрежа? Да, знае. Динамично асайната. Я да видим, ще можем ли да направим един пинг до 10.0.2.1. Пинг е успешен, ако кажем, че имаме и trace 10.0.2.1. Да видим какво се случва по пътя. Имаме лейбъл 301.204. 204 е попнат. Добре. Е попнат на 12.1. 12.1 е PE2. Добре. Окей. Да видим сега, ако отидем на Customer 2A, дали ще имаме подобен успех. Pirot. Така, тук все още нямаме. Ще има известен troubleshooting на едно B. Добре. Може би P1 не редистрибютва рутовете към Customer 2A. Видим как да го поправим това нещо. Отиваме на T. Така. Адрес family всъщност не интересува тук. P версия 4 и VRF е 2. Така. Да не объркаме нещо, да помислиме. Добре, и ще трябва да редистрибутираме GRP. Така. Добре. Да видим на Customer 2A дали имаме вече нещо по-различно. Не. Значи BGP. Добре. Да видим 2D какво знае. Той може би 10. 0. Но ще успее ли? Няма да успее най-вероятно, защото едно не знае root. Едно 2A. Така, я да видим какво сме направили. Изглежда нормално всичко. VRF1. Distinguisher 201. Добре.
labels. Окей. Добре, я да видим BGP-то какво знае. PBGP. Oh shit. Доста неща. Нещо по-специфично. Кажем, не е много специфично, но така. С Distinguisher 5.1 ние трябва да знаем 2.0 къде се намира. 2.0 ето къде е. С Distinguisher 5.2 няма да видя. Така, 5.2 от тази страна. Окей, и 5.21. Значи за 5.21 не. Получаваме пълния списък. Добре. Така. Да видим тук какво ще каже. P2. PBGPO. Оп. Така. Отидем и да редистрибутираме още веднъж нещата. Може да са по-объркали. Първо да отидем в HB5 IP версия 4 за VRF2. Така, distribution BGP5 с метрика 500. Така, и router BGP5 адрес family IP версия 4 за RF2. Дистрибутираме EGRP 50 and show IP HPO. Сега май е малко по-различен. Имаме и две. Окей, това имахме ли преди малко? И къде ще? Така. Добре, за пробата на Customer 2B. Ще отидем и ще видим какво знае той. Добре, може ли да пингне 10.0.1.1. Добре, а да тресне 10.0.1, т.е. от Customer 2B към Customer BA. Ще опитаме да видим. Трейс е успешен. PLS работи. Добре. И за да сме сигурни 100% от 2A, ще видим какво знае вече той. IP Roots. Може би ще треснем 10.0.2.1. Хоп. Добре.
Така, с което считаме, че задачата най-сетне беше изпълнена с малко перипетии и нещата работят.